Художниците не ме харесват сега, явно и маникюристите. Изкуствени ногти! Липсвах ли ви? Мина време, все още не са ми паднали ногтите, за който се чуди. Ето как изглеждат ногтите ми след повече от година. Няма дупки. Само да вметна шкафа за ногти. Утре съм на събитие на Starbucks и ногтите трябва да си ходят с роклята. Всички са ученици, с изключение на тези, които са ми по поръчка и си ги пази за специален повод. От Depressons последвайте я. Майче си избрах. Както винаги, мега як сет. Тя долу на лъжача държат по 2 седмици. Последните ми ногти издържаха 13. Избутвач на кожички. Лепилото, което ползвам, е супер шит. Но нека не се правим, че гел лака не уврежда ногтите. Но съм чудесен пример, че може да използваш само пресон ногти. Ногтите ти да са хелти. Аз абсурд да имам толкова дълги ногти, ако не са пресонни. Най-вероятно ще издържат и по месец, ако бях с хубаво лепило. Режем си кожичките, но едно е да не харесваш пресон ногти, съвсем друго да разпространяваш, че ако си слагаш пресон ногти, ногтите ти ще станат на дупки. Не отричам, че е станало и че такова нещо може да се случи, ако не спазвате точните инструкции. Искам да изкажа моята гледна точка. Аз да бях маникюристка и да можех да си правя толкова яки ногти, и аз никога нямаше да пребягна до тези. Iris what it is. Ползвам това. Еха. И сме готови за по-малко от 15 минути. Тези пеперутки са много сладки, ама как се заплитат в косата? Slay. Gorgeous, както всеки път. Като цяло не ме интересува кой какви ногти си прави, но аз си правя тези. И да ви харесва, и да не ви харесва. Но не може да отречете, че са супер. Ето го и цялостния аутфит и чао!